Здравейте, градинари! Днес в Зелено и полезно ще се научим на едно умение, което разделя начинаещите от истинските майстори в градината – умението да разговаряме с растенията си. Много хора мислят, че зеленчуците и цветята страдат мълчаливо и разбираме, че са волни едва когато изсъхнат или загинат. Днес ще разбием този повърхностен подход. В реалната агрономия един симптом почти винаги може да има няколко коренно различни причини. Ако сбъркате диагнозата и започнете да лекувате грешния проблем, рискувате да довършите растението си. В това видео ще разгледаме 8 от най-честите промени в листата, които трябва да разпознавате на време. Ще се научим как да гледаме под детайлите, за да разберем какво точно се случва в почвата и в тъканите на вашите домати, пипер или стайни цветя. Нека станем градински детективи. Номер 1. Жълти листа. Големият лабиринт от причини. Започваме с най-масовия и в същото време най-объркващия сигнал – пожълчаването на листата. Когато градинарят види жълто листо, първият импулс често е да изсипе шепа изкуствен тор или да полее обилно. И точно тук е капанът. Какво всъщност се случва? Жълтеенето най-често ни подсказва проблем с поливането, светлината или храненето, но за да разберем истината, трябва да погледнем кои точно листа жълтеят. Ако пожълчават най-долните, стари листа, а жилките им остават бледо-зелени, това много често е класически знак за недостиг на азот. Растението изтегля мобилния азот от старите тъкани, за да нахрани новия растеж на върха. Ако обаче жълтеят младите листа най-отгоре, проблемът е вероятно липса на желязо или микроелементи. Но внимание! Абсолютно същият жълт цвят може да се появи и при системно преполиване, когато корените започнат да се задушават от липса на кислород и спират да пият храна. Пожълчаването може да бъде и просто реакция на липса на достатъчно светлина, особено в гъсти насаждения. Затова преди да хванете тора, проверете влажността на почвата в дълбочина и огледайте разположението на листата. Номер 2. Бледо-зелени листа. Общо изтощение. Понякога листата не стават ярко-жълти, но цялото растение губи своя наситен тъмно-зелен цвят и придобива характерен блед, почти прозрачен оттенък. Изглежда сякаш е измито от слънцето. Какво всъщност се случва? Когато листата масово избледняват, растението най-често страда от общ недостиг на хранителни вещества, но причините за този недостиг могат да бъдат три. Първата е чиста проба изтощена почва. Ако отглеждате култури на едно и също място без внасяне на компост, храната просто е свършила. Втората причина обаче е лошото усвояване поради неправилно pH на почвата. Ако земята ви е прекалено кисела или прекалено алкална, хранителните вещества се заключват химически в нея. Те са там, но корените физически не могат да ги измучат. Третата причина е скрит коренов проблем. Ако корените са увредени от вредители или от преполиване, те губят капацитета си да хранят надземната част. Избледняването е сигнал, че трябва да се погрижите за здравето на почвата и кореновата система, а не просто да пръскате листата. Номер 3. Кафяви връхчета. Воден или солеви стрес. Този проблем е изключително популярен както в зеленчуковата градина, така и при стайните цветя и декоративните растения на балкона. Краищата или самите връхчета на листата изсъхват, стават чупливи и покафеняват. Какво всъщност се случва? Покафенелите връхчета най-често са знак за сух въздух, неправилен режим на поливане или соленост в почвата. Когато въздухът е прекалено сух и горещ, листата изпаряват вода по-бързо, отколкото корените успяват да доставят до най-отдалечените им части, т.е. до върховете. Но същия симптом се появява и когато растението е наторявано прекалено агресивно. Излишъкът от минерални соли в почвата изтегля влагата от финните коренови власинки чрез осмоза и растението започва да страда от така нареченото физиологично засушаване. Дори земята да е мокра, краищата на листата буквално се изгарят от натрупаните соли. Ако видите кафяви връхчета, анализирайте дозите тор, които използвате и се уверете, че поливате равномерно. Почвата не трябва да преминава рязко от състояние на пустиня в състояние на блато. След това номер 4. Кафяви петна. Болест или слънчев удар. За разлика от изсъхналите връхчета, тук говорим за петна, които се появяват по средата на листната петура. Те могат да бъдат кръгли, агловати, концентрични или разлячи. Какво всъщност се случва? Петната по листата могат да сочат гъбична или бактериална болест, но понякога са и резултат от чисто физическо слънчево изгаряне. Затова е изключително важно да се гледа къде точно са се появили и дали се разпространяват с времето.
Ако петната имат концентрични кръгове, като мишена, и се появяват първо по долните листа след дъжд, това е най-често гъбична инфекция, като алтернарията при доматите. Ако обаче петната са сухи, белезникави или светло-кафяви и са се появили внезапно по горните листа след няколко много горещи дни, най-вероятно става въпрос за слънчев пригор. Това се случва често, когато изнесем расата рязко на слънце, без закаляване, или ако сме поливали по обяд и водните капки по листата са проработили като малки лупи. Гъбичните петна се размножават и разпълзяват, докато слънчевото изгаряне остава статично. Номер 5. Лилави или червеникави оттенъци. Студ срещу блокиран фосфор. Това е много характерен и доста ефектен сигнал. Листата най-често от долната си страна или по жилките придобиват наситено лилав, виолетов или червеникав цвят. Какво всъщност се случва? Такова отцветяване в науката традиционно се свързва с недостиг на фосфор, но в реалната градинска практика това много често е просто временна реакция на студ. Когато засадим доматите или пипера твърде рано през пролета и нощните температури паднат под 10-12 градуса, корените на растенията буквално изпадат в летаргия и спират да усвояват фосфора от почвата, дори той да е в изобилие вътре. При някои специфични сортове зеленчуци и декоративни растения, лилавият оттенък е напълно естествен генетичен белег. Затова не е добре да се правят прибързани изводи и да се купуват тежки фосфорни торове. Изчакайте времето да се затопли стабилно. В повечето случаи, с покачване на температурите, корените се активират отново и лилавият цвят изчезва от само себе си. Номер 6. Завити листа. Щит или нападение. Понякога листата изглеждат напълно зелени и здрави, но започват да се свиват по дължина или нагоре като лодка, или надолу като нокът на гръблива птица. Какво всъщност се случва? Свиването или завиването на листата често е сигнал за жега, засушаване, силен стрес или нападение от скрити вредители. Когато листа се завива нагоре като лодка в горещите следобедни часове, растението просто се опитва да намали площта, върху която падат слънчевите лъчи, за да намали загубата на вътрешната вода. Това е временна и напълно нормална защитна реакция. Ако обаче листата са свити и деформирани трайно, обърнете ги обратно и погледнете много внимателно от долната им страна. Свиването надолу и усукването много често са резултат от смучещи вредители, като листни въшки или акари. Те пробиват тъканта, пият от соковете на листа и това причинява неравномерно нарастване на клетъчните стени, което деформира цялото листо. Третата причина може да бъде и прекомерно подрязване на култуци, което причинява хормонален шок в растението. Номер 7. Увиснали листа. Увяхването е един от най-ясните и стряскащи сигнали, че нещо не е наред. Растението губи своя тургор, т.е. вътрешно налягане, и омеква, сякаш е направено от парцал. Какво всъщност се случва? Първата мисъл на всеки градинар е: растението умира за вода и веднага се посяга към мъркуча. Но тук се крие, може би, най-фаталната грешка. Причината за увяхването действително може да е липса на вода, но абсолютно същия симптом се появява и при прекалено много вода, ако корените вече са започнали да страдат сериозно. Когато почвата е постоянно подгизнала, в нея няма въздух. Без кислород корените започват да гният и да умират. Когато кореновата система изгние, тя спира да функционира и се получава абсурдния парадокс. Растението стои в кал, но завяхва от суша, защото няма здрави корени, с които да пие всъщност водата около себе си. Преди да излеете поредната кофа за вода върху увяхналото растение, забийте един пръст на 5-10 см в почвата. Ако там е сухо, поливайте. Ако е мокро и кално, спрете веднага, разрохкайте почвата, за да вкарате въздух и я оставете да изсъхне. И последния сигнал, номер 8, дупки и разкъсвания. За разлика от биохимичните промени в цвета, тук имаме ясни механични повреди по листната повърхност. Листата изглеждат нагризани или надупчени, т.е. цялостта им е накърнена. Какво всъщност се случва? Това вече е по-лесен за разчитане сигнал. Той почти винаги ни говори за физическо присъствие на вредители или за механичен стрес от времето. Ако листата са нагризани по краищата или имат големи дупки в средата, а наоколо виждате блестящи следи, трябва да търсите голи охлюви. Те излизат предимно нощем или след дъжд.
Ако дупките са малки, но в огромен брой, като от съчми, това често е признак за земни болхи, които нападат младите разсъди. Гъсениците на различните пеперуди пък могат да изядат целия лист, оставяйки само дебелите жилки. Понякога обаче разкъсванията по листата са просто следа от преминала градушка или силен вятър, които са наранили тъканите механично. При механичните повреди няма нужда да турите или да коригирате pH. Тук целта е да откриете конкретния вредител и да защитите лехата физически или с натурални методи за контрол. Та, приятели, както видяхте, листата са перфектен екран, на който растението прожектира здравословното си състояние, но за да бъдете успешни, не трябва да действате прибързано при първото променено листо. Градинарството изисква да сглобим целия пъзел, да проверим влагата под земята, температурата на въздуха, разположението на петната и историята на торенето. Когато се научите да четете тези 8 сигнала правилно и без преувеличения, вие ще спрете да хабите пари за ненужни препарати и ще можете да помагате на градината си точно тогава и с каквото тя наистина има нужда. А помните ли какво казахме в началото за омагьосания кръг на прибързаното торене? Не бързайте да лекувате симптома, преди да сте разбрали реалната причина. Ако това видео ви е помогнало да погледнете на листата по нов начин, по-научен и практичен, абонирайте се за Зелено и полезни. Напишете в коментарите какъв цвят или сигнал забелязвате най-често по вашите растения в момента. И можем заедно да направим диагностика под видеото. До следващия път и благодаря ви много, че изгледахте това видео.